Здравейте, YouTube! Аз съм TouchPlay TV. Сега ще направим, мисля, че беше 8-ми епизод. 9-ти епизод. 9-ти е. На нашата поредица. Мисля да правим днес нещо по-различно в нашия свят. До вечера или пък утре може да кача видео с моят предовчет, който също ще си направи YouTube акаунт скоро. Канал да е. И ще започна да снимам до вечера, мисля, или утре да снимаме. Това искам да ви кажа главно. Сега да излезем от нашата къща и да си намерим работа. Тук са снесли много яйца. Мисля да направя нещо като подземна къща тук, в мината. Или нещо друго, ако знаете какво да правя, коментирайте, давайте идеи, няма проблем. Добре, ще правя нещо друго, няма да е подземна къща. Това е тъпо. Не е тъпо, но просто тези къщи за какво съм и какво ще свалям в тях. Дайте да правим нещо по-готино, по-интересно. Чудите се какво правя, нали? Правя кула, защото смятам да се отдалечавам от къщата си, а не искам и да я загубя. Дано е достатъчно дълбоко да не умра, като слизам от тази кула. Защото тя ще е наистина много висока. Това е. Видимостта виждам, че пак ми се е намалила без мое разрешение. От тук виждаме почти старата пещера. Да намериме къде ще ходим сега и какво ще правим. Все още не знам. Тук ще скачам. Трябва да се приготвим. Време е. Не на там! Пак оживях. Това е чудо. Оживях, а паднах на по-плиткото. Бях избрал да падна ето тук, на малко по-дълбокото. Но пак оцелях, това е важното. Добре да се отдалечаваме от тук. Не, на там бе. О, не забравих нещо. Ако ще се отдалечавам от вкъщи.
че ми трябва едно друго нещо. Мисля, че вече се досещате какво е то или пък не. Е, то е това зарито там долу. Да, наистина ще се нуждая от него. Ако ще пътувам някъде. И вече сме оборудвани. Имаме ли храна? Да, тръгваме. Дай ти идея какво да правя на Майнкрафт, защото също ми е скучно да играя сам. Пак казвам, ако някой иска да играем, да ми пише и ще се разберем в кой сервер или как. Може пък да се опитам да направя мой собствен сервер. Ето, имаме си още храна на мига. Ще изхвърля тази, защото е по-гадна от печеното свинско. Стъмва се. Има чудовища. Но ние все пак няма да се откажем, нали? Това няма го взимам. Не виждам кулата, защо така? То нали виждаш до край, защо не виждаш кулата? Дори да се налага да изоставиме къщата ни завинаги. Светът е безкраен, аз си тръгвам от тук, защото ми отъпя да седя на едно място. Малко да осветлим мястото. О, няма само се приближаваш. Край, свършени сме. Поиграхме си с чудовищата, сега ни нападнаха. Чувам и лепкавите купчета. О, не, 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 не. Няма ми пълниш инвентара с глупости. Мисля, че трябва да добавят в тази версия, да може като на компютъра да се предпазваш с мечът. Тук не може такива екстри. Няма такива екстри тук. Виме то, приятел, сега ще избухне ли? Па избухвай, бе, избухвай, бе. Бау. Ах, топа се угаси. Гънпаудър. Няма ли да ми дадеш гънпаудър? Трябва да си изпразна инвентара. Тук стойте вие. Не ми трябвате. Зомби селянин. Близо сме до село. Дано някой ден открия къщата си.
Но аз съм приключенец. Вижте колко сме гладни. Трябва да хапнем нещо. Готови сме. Тук, защо толкова слабо го осветлява? Опа, вече нямам торчове. Не, нямам. Край. Нямам запалка. Не. Не искам това. Дадам едно айрон, защо ли? Та да, повса, взе, че го изяде. Ти уред ли си, бе? Ти уред ли си, бе? Да направим купон с гората. Чао! Казах. Чао! Но си вземех спид. То. Пак ми пусна нещо айрон. Добре, сега ще подпалим гората, за да имаме видимост. И за да знаем откъде сме минали. Там виждаме нещо, вероятно е лава. Ние ще разследваме целия свят. Не виждам нищо. Тук беше някъде лавата, ако не се лъжа. Отдалече видях. Или не е било лава, не е било. Защо ми се стори, че тук е по-светло? Легаме и спиме. Ето ни, свежи и готови за нови приключения. Свежи, готови да натрошим малко камъни. А сега обратно нагоре. Гората гори. Да, гори. Това бързо. Се махаме. От тук. Не мога да си взема нещата. Не, не, ще изгоря, ще изгоря. Няма време. То, взехме си нещата. Сега да опаваме с 200 и да ни нема. Вече няма следа и от старата ни къща. Изгубихме. О, здрасти. Ще ми дадеш връв, която е ценна. И Том доста връв ще ни даде. Видяхте ли колко връв ни даде?
Това беше заради мечът. О, не, не, няма да умрат по този тът начин. Искам да намеря вълна. Аспа вълна, връв. Колко много връв ни даде. Не се сетих, че този меч всичко дава по-много. Чувам още паяк, което значи още връв. Но как да изхъбят толкова много айтеми? Аз съм препълнен. Не знам къде да ги метна вече. Някои хора ще си помислят, че съм луд да изхвърлям тези готини неща. Но не, все още не съм луд. Как се праше стрела? О, трябва ли са ми перата, значи? Добре, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал. Продължаваме да изследваме в следващият клип. Не знам откъде взех стрела. Сигурно е била на скелет. И чао! Опа!